10. Нискостеблени дравчета допълват облагороденото пространство в тунджанското село Овче Кладенец. Старите дравчета изминал срок на годност. Те са над 60 години. Примахнахме ги и на тяхно место засаждаме нови нискостеблени с по-плитка коренова система. Смисъл такъв да не повдигат нови плочники и да не създават проблеми, в смисъл аварии по водопроводната мрежа, тъй като в момента тук под нас минава водопроводна мрежа на питейната вода на село Овче Кладенец. Кметът на най-южното населено място в общината призовава населението да се грижи за тях, за да бъдат опазени. Доволни са хората от тази придобивка. Оформи са, нали, площадното пространство. Имаме още един етап да завършим тротуарните плочки на изток и на запад от главната улица на село Овче Кладенец, което ще допринесе за по-безопасно движение на хората.